И здравейте хора, аз съм Херобър и сега сме в PP България. Ще ви покажа разбитието ми. Има доста повече. Е, това е всичкото, само че имаме Pro 40, един Pro 30, това сега съм фулка, не пъти много ще ви оставя. Ето още един имам каска, само че това всичко вече е фулки, бедрок малко видим. Левове, големки, ето това са, извинете, това са вече проектите, не са много, но пак има нали. Мечовете са ми доста, това андомайте, са доста яки. Течен четвърти съм, че повече имаме гащи, гащи. И така имаме шарпищите мечове, нали. И имаме тук фулките. Ето, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 фулки. Така, извинете. 1, 2, 3, 4 фулки тук. 4, 7. Извинете. 7 цели функции в агрегацията и това беше хора, аз бях Херобър.